склада за фойерверки. Системата BG Alert изпрати няколко съобщения с предупреждение за опасност и призив за незабавна евакуация на хората от Елин Пелин. Сега отиваме към Ева Костова, която е на място с повече информация. Здравей, Ева! Здравейте! И от гара Елин Пелин намираме се точно на границата на отцепената територия. Виждате, от тук надолу не може да минава никой, освен всички, които са ангажирани с взривовете. Преди, може би, няколко минути видяхме и хеликоптера, който започна вече да прави обиколки над мястото на взрива. Няколко пъти мина, може би по време на включването ще имате възможност да видите и това. Иначе, какво ни разказаха хората тук в района? Бесънна, разбира се, била нощта за всички тях, защото взривовете са продължили през цялата нощ, макар и значително по-слаби. Стресът и оплахата, която те са получили в късните часове на вчерашния ден, е била толкова голяма, че не ги е оставила да мигнат. Сравниха първите взривове с земетресение. Казаха, че къщите им са се разтресли. Присветнало е осветлението. Дори водата от кранчетата на чешмите е върнала обратно в мивките, след което токът им е бил спрял. Може да си представите за шока, който става въпрос. Ето сега чувам хеликоптера в този момент. Може би ще успеете да го видите. Прави прелитания над, точно над складовете. Разбрахме, че и дронове са пуснати малко по-рано днес, но хеликоптер беше вдигнат едва преди няколко минути, както вече казахме. Безсънна ноша, още веднъж повтарям, някои от тях са отишли при свои близки в други населени места, в Нови Хан, в София или тук в околностите. Други са прекарали нощта навън, буквално, както и в студиото казахте, в колите си, включително и на открито. Предпочели са това пред възможността да останат в къщите си, въпреки че в отцепена територия, т.е. всичко, което се намира зад мен, те де-факто нямат право да стоят. Били са изведени от полиция вчера. В днешните часове дали ще се завърнат, дали ще бъдат допуснати отново до домовете си, на този етап не е ясно, защото е изключително все още не е ясно и какво се случва на мястото на взрива и колко е сигурно те да останат тук в този периметър, в радиус от 2 км, пак казвам, от мястото на складовете. Но чуйте малко повече от това, което споделиха хората от района по-рано тази сутрин пред камерата ни. Първото нещо, което усетих, беше сякаш някой затвори вратата с голяма ярост на стаята ми, което разтресе прозорците, веднага спря тока. И в следващия момент, понеже при ми е пред погледа, видях гъба, бежев облак, който се вдига нагоре и започва да се изнася на изток. В следващия момент вече излязох на терасата и започнах да виждам искри в далечината, как се... Тоест, въпреки че се намирате тук на този втори етаж, който е сравнително нисък, видимостта била достатъчна, за да разберете какво се случва. Да, искри веднага се виждаха. Сякаш бенгалски огън гори над дърветата, след което можех да видя и от по-висока позиция какво се случва. И така. Спира тока, получавате и известие. Точно от така. Колко време след взрива го получихте? Може би 20-25 минути. Бихте ли ни го показали и да ни прочетете какво всъщност пише в него? Да, разбира се. Казвам го съобщението. Да може и колегата да го види. Внимание, възникнал голям пожар в района между село гара Елин Пелин и град Елин Пелин. Евакуирайте се в случай, че сте наблизо. Не се придвижвайте към този район. Спазвайте указанията на компетентните органи на място. След като получихте това съобщение, какво направихте? Постарах се да не съм близо до прозорци, защото от първия тътен се притесних, че може да има по-силен взрив, защото последва втори и трети. И се обадих на близките си роднините, за да ги предупреда по никакъв начин да не ходят към гара Елин Пелин. Казахте, че такава мощна експлозия никога не сте чувал, не сте присъствал на подобно нещо до сега. Честно да ви кажа, си представих какво изпитват някои други хора по-на север всеки ден. Усещането, казвате, като все едно да ви бомбардира някой. Точно така, точно така. Да минем сега и към Ивайло, който се е намирал на около 500 метра, ми казахте, от складовете. Да. Преминавате оттам случайно? Да, случайно преминах оттам. Видях спряли коли, 2-3 коли, които вече звъняха по телефоните. Спрях и аз, но се отдалечих от пътя. Буквално бях около 400-500 метра.
от взривовете. Първия не съм го видял, не съм бил очевидец, но следващите бях там през цялото време. След като получихме SMS-ите, се оттеглих на около 1,5 км. След това при втория SMS, тъй като получихме и втори, бях вече на 2,5 км, но бях непосредствено там. Виждах всичко какво става. Какво видяхте? Ами много гърмежи, както се казва, заря посред бял ден. Много гърмежи, взривове от пиротехнически средства. След като пристигнах, 10 минути може по-късно, от един от взривовете прехвърлиха отломки и тогава се запали складовата база на голяма търговска верига. Да, това, което си говорихме с вас преди включването, че според вас вятър е спасил най-близките жилищни сгради, защото са на еднакво разстояние от въпросния склад на магазин, който се е запалил. Вятъра беше западен, от към София духаше и духаше в посока изток, юго-исток, където е далеко от Лесново, както от побит камък. Един час по-рано обаче валя дъжд, който може би спасило много ниви от падащи отломки. При всички случаи се падали на други места, но дъждеца явно е помогнал случай. Кажете ми нощта как прекарахте? Чуваха се тътени, чуваха се гърмежи и се виждаха. Аз живея на последен етаж, пети в случая, от позицията на апартамента ми се виждаше и се чуваше нормално. Целият град, цялата община го е чувало това нещо. Затворих си прозореца, да мога поне да не го чувам през нощта. Ето, точно докато гледахте тези кадри, вече бяха поставени и метални ограждения на това място, за да бъде периметъра отцепен максимално за всички, които се опитват да минат така или иначе, въпреки забраната на властите. Иначе това, което успяхме да разберем тази сутрин и от хората, с които разговаряхме тук по улиците, е, че въпреки че складовете се намират в непосредствена близост до гара Елин Пелин от много години, проблеми до сега с тях не е имало, но е имало напрежение сред жителите. Чувствали се неспокойни, подобен склад да се намира толкова близо до населеното им място. Инициативен комитет нееднократно е оповестявал това тяхно притеснение. Правил го е публично. Резултат обаче е нямал, докато не се е случило това вчера. Дори някои казаха, че като че ли е било предизвестено или поне страхът им е бил оправдан. Колеги. Много ти благодарим. Ева Костова от Елин Пелин. Чухте без